Здравейте! Днес ще ви представим нашия автомобил Infiniti FX37, който лично сме докарали от Цюрих, Швейцария, за купене от представителството на Infiniti на 130 000 км, което по-късно ще видим в сервизната книжка. Автомобил е бяла перла, уникален цвят. За съжаление, времето не разкрива пълния потенциал на боята. Колата е оборудвана с абсолютно всичките екстри за модела, като завиване на фаровете, 4 камери, Bird Eye View и адаптивен круиз контрол, който спомага за автоматичното спиране, ако има автомобил пред вас. Колата е оборудвана с 3,7 литров V6 мотор на Nissan, който развива 320 конски сили, от най-ново поколение, което спомага за изключително добрия разход при нас. Колата е докарана, както може да се види от номерата, на ход от Швейцария, при което ни даде разход от 8,59 литра, което за такъв голям автомобил е просто феноменално. Сега ще ви покажем двигателния отсек, да погледнете защо хората казват, че кола от Швейцария е най-хубавото нещо, което може човек да вземе. Автомобила е поддържан само и единствено в Infiniti Цюрих. Двигател в момента работи. Вчера също така сме го обслужили масла и филтри. Това, ако се зачудите, това ни информираха, че това си е заводско покритие за защита на купето. Не е мръсотия, не е нищо друго. Абсолютно перфектно поддържан автомобил. И автомобилът наистина изглежда като току-що закупен от магазина. Автомобилът е 2009 година, 10 месец, дата на производство. Затваряме двигателния отсек, да преминем към купето или да обиколим малко купето. Оборудване с 21 цолови джанти, изработка на Енкел, които са уникални. Спирачната система е от 4 бутални алуминиеви апарати с 355 мм дискове. Също така амортисьорите и ходовата част е адаптивна, в смисъл има бутон, с който се втвърдяват амортисьорите и се елиминира движението. Имаме въздуховоди, които са в гън-метал изпълнение, което просто стои уникално на бялата перла. Имаме хром пакет. Това са останалите камери, които спомагат за невероятното маневриране на автомобила в тесната градска обстановка. Също така има и LED осветление, не знам дали ще се забелязва, което осветява автомобила много приятно вечери. Колата е оборудвана също с безключов достъп и палене. От този бутон, когато ключът е във вас, просто натискане на бутона, автомобила се отключва и заключва. Абсолютно безупречно, буквално. Състоянието на автомобила е неразличимо отново. Друг ключов момент за показателно за един двигател и неговата работа е състоянието на ауспусите. Както виждате, ауспусите буквално са чисти. Конденс, което показва за невероятната работа на мотора. Отдолу ходовата част е неразличимо от заводски вид, като след оглед от нас открихме дори лепенките, които са от завода. Има също камера, която е за назад, тя е от комплекта. Отзад има невероятно голям багажник, като тук собственика, който си е поръчал автомобил, го е поръчал с абсолютно всички штори. Тази и тази, които спомагат да не се вижда нищо в отделението. Отдолу, видимо също, това е штора преградна, която имате. Това е компресор. Това е лепило. Вече нямат новите коли резервни гуми. Това е мрежичка за багажното отделение. Чисто нова. Не са ползвани буквално. Всичко е в невероятно състояние. Изход имате 12 волтов за хладилна жабка или за каквото си пожелаете. Автомобила също има система за прибиране и затваряне на багажника. Автоматично с вакуум.
Интериора сами сега ще видите, не знам дано се вижда, да осветя малко. Интериора е, особено отзад, явно не е седано, защото е неразличим от нов. Имате хубав, удобен подлакътник, който също така има отделение за документи или за каквото вие пожелаете. Има въздуховоди и за задните седалки. Пепелник, който е чисто нов, не е използван. Отново имаме изход 12 волтов. Нека да видим и отпред автомобила. Вратите се отварят невероятно лесно. Така, автомобила е изпълнение пиано лак, който просто е може би най-доброто попадение. Алуминиев детайл с пиано лак. Имате памет за седалките, пълен ел пакет, 4, които са автоматични, 4 с едно натискане се дигат и свалят. Седалките разполагат с надуване на ломбалната ос. Ел напред, назад облегалката, цялата седалка. Тези два бутона спомагат за надуване на опорите. Страничните, този бутон е за седалищната част, този е за горната, което при надуване седалката толкова добре оплътнява, че се чувствате като в спортен салон. Много хубава екстра, която на дълъг път е много приятна и седалките, да подчертая, са уникални. Пътувахме 2000 км, автомобила с лекота, просто удоволствие. Също така автомобила е оборудван с 7-степенна скоростна кутия на Nissan, която работи просто феноменално. За феновете на спорта има тези невероятни магнезиеви лозчета, които работят просто много бързо, работата е много бърза и интуитивна. Това са контролерите на адаптивния дистроник. От тук се задава дистанцията от предния автомобил, от тук се включва и изключва. Тук са ни нашите контроли за ентертеймент системата, която, освен че работи с копчетата, които са разположени тук, също така работи и с тъчскрин. Това, например, са показателите за гумите, налягане, разход на гориво. Разхода на гориво може да видите, като от 200 км се държи в градски условия, е 10 литра на 100. Автомобила подлежи на газифициране, двигателя няма проблем. Разбира се, мотора никога не е виждал газ в колата от Швейцария. Там такива неща няма, но не е проблем в България да се монтира. Има класическият за Infiniti часовник, който стои уникално. В снимките ще откриете и снимки на вечерно как изглежда в синьо-белия оттенък, който е наистина уникален. Системата разполага колата с аудиосистема Bose, която е с говорители, не съм сигурен, мисля, че са 11 или 13 на брой, с субвуфер в багажника и обща сумарна мощност от 300 вата, която просто която е феноменална. Звука, високи, ниски, всичко е перфектно. Волана разполага с електрическо регулиране в дълбочина и височина. Имате всички. Има автоматични чистачки и фарове, халогени и допълнителен стоп. Разполага също с завиване на фаровете. Дали се види да го заснеме, да пробваме да го заснеме, как се въртат лупите. Също така, ключови екстри са отопление и много хубавото, което е само при високите автомобили, охлаждане и вентилация на седалките, което допълва невероятния комфорт. И има допълнителна екстра за 4x4 системата. Автомобила по принцип е с изцяло заден мост, което спомага за спортното усещане. В автоматичен режим
За 0,1 милисекунда е необходимо да се прехвърли въртящия момент към предните колела, като той може да достигне до 50 на 50. При активиране на режим Snow, вие му задавате автоматично да си седи в режим 50 на 50, независимо от скоростта. Бутона Sport при включване изписва на таблото, ето тук може да го видите, Sport. Това спомага в твърдяването на амортисьорите и спирането на така нареченото клатене при SUV автомобилите. Много хубава екстра, пробвахме я, автомобила с нея стои невероятно на пъти. Оборудване е с двузонов климатроник, който работи невероятно. 2 зони, отопление, предното стъкло, задното стъкло. Имат вграден ченджер от 6 диска, също така има така наречения Music Box. В момента свири той. Има хард диск 40 гигабайта и след поставяне на CD той го копира и го запаметява в паметта на автомобила и по-натам вие можете да си преслушвате всички ваши компакт дискове, които са записани на хард диск. Много хубава екстра, много удобно. Сега да ви покажем нагледно и камерите. Има 2 варианта за пускане. Единия, като преминете в режим задна скорост, се показват, само че са ни отворени вратите, нали? При активирането на... Виждате, това са камерите, които буквално се вижда гумите, като навиете волана, се вижда до джантата. Толкова са точни и коректни. Отделно има парктроници, които ако случайно не виждате добре, ви спомагат, за да със звукова сигнализация да се ориентирате. Имат различни избори. Може да сменяте само на задна, странична. Това е една страна с дясната част на автомобила. И това е така наречения Bird Eye View, птичи поглед, който има. Системата може да се ползва и в режим на движение напред. Това е вече, виждате, на главния екран предната камера. Това е регистрационния номер. Автомобила, даже мога да се покажа, само да не тръгне на ръчна. Автомобила е с така хубавия ключ на Nissan, който е Infiniti, в безупречно състояние. Автомобилът разполага с 2 ключа, които сме се погрижили, сме сменили батерийките, за да няма бъдещия собственик проблеми. Автомобилът също така е обслужен. Искам да отчертая, че аз съм един ценител на марката, аз лично имам Infiniti и съм абсолютен фен на марката и мога да ви кажа много неща за Nissan Infiniti, като системи на задвижване, но да не изпадаме в такива детайли. Това, цялата конзола е черен пиано лак, който е в пъти по-хубав, ако сте забелязали, от махагона, дървеното изпълнение или алуминиевото. Черният пиано лак е уникален със своята текстура и своите ивици. Имаме невероятен черен таван, което не съм сигурен, но мисля, че е индивидуална поръчка, тъй като принцип не са. Имаме всичките airbag, които са завеси отпред, отзад на седалките, от всякъде. Имаме шибидах, който, разбира се, не е работи безупречно, доста светличко. Колата също има обемни датчици, които са към алармата, с цел, ако някой влезе в купето без да е разбита по някакъв начин, сигнализира и отново дига аларма. Огледалото е така нареченото монохроматично. Има сензор и когато зад вас кара кола на дълги или ви заслепява, то автоматично потъмнява. Колата има също сензор на чистачките за дъжд. Какво ще да споменем? Може и да пропускам, тъй като екстрите са адски много на автомобила. Може да в описанието ще се постаря да има всичко. Има алуминиеви апликации на жабката, също така и на вратите, дръжките са алуминиеви. Искам да подплатя своето изказване. Това са ни документите. Те са... Този талон е на мое име, който е закупен. Лично сме го закупили. Това е оригиналният талон. Това е собственик. Патрик Вон
Душванден. Няма съмнение, че собственикът е швейцарец, няма право на мнение за араби, турци, автокъщи или каквито и неща. Автомобила е 37 без номера. Номера на рамата, ако пожелаете, можем да ви го дадем на лично съобщение и във всеки център на Infiniti в Европа вие може да проверите дали нашите думи отговарят на истината. Така, тук сега ще ви демонстрираме колко надлежно е поддържан автомобила. Само момент да открием. Не съм сигурен коя беше. Не е тази книжка. Кажи километрите. Километража ние сме го взели на 128 000 плюс 2000 докарването от Швейцария. В момента е на 130 000 километра, които са абсолютно гарантирано истински. Коя ми беше книжката, Мирослав? Нямам спомен. Тази ли да беше? Да. Това е... Вижда ли се хубаво на видеото? Това е официалната книжка за поддръжката на автомобила. Тук се вижда. Отново закривам номера на рамата, тъй като не е регистриран автомобила. Infiniti Централен Цюрих. И от тук се започва. Тук са забележки, които няма. Всичко е чекнато. И сега ще преминем на момента, в който така. Автомобила тук се вижда на 15 Infiniti Централ Цюрих. 30 000 Централ Цюрих. 45, 60, 75, 85, на 100, 101, 112 000 километра. Следващото е на 125. Ние сме направили обслужването. Бъдете спокойни, автомобил е обслужен перфектно. Също бонус има това. Това е проверка на купето в Infiniti за щети, повреди и удари. 9. На всеки километър пише, на всичките километри, аз може би прескочих няколко. Ето ги от 14 000. 9 с печат само в Infiniti Централен Цюрих. Няма нищо общо с автомобил, закупен от България или още по-малко от Италия. Смея да твърда, че нашата обява и нашият автомобил е на най-високо ниво за продажба в България. Последен чек. Не, ето го на 111 000 км. Което гарантира за това, че купето няма никакви повреди, удари, щети или каквото и да било. Много малко автомобили могат да се похвалят с така надлежно събрана документация. Благодаря за отделеното ви внимание. При какъвто и да е интерес, въпроси или каквото и да е, нека да излезем от автомобила. За каквито и да е въпроси, интерес, нещо, чувствайте свободни да се обадите и опита. Автомобил е невероятен. Автомобил е, както казваме ние, за приятели, тъй като е в невероятно състояние. Отново имаме Gunmetal. Изпълнение на решетката не е хром, а Gunmetal. Фара е с черна подсветка отвъд. Фара е черен отвътре, което на белия фон контрастира много приятно. Бъдете сигурни, че този автомобил, закупите ли го, вие ще имате безпроблемно ползване и много ще ви заведе навсякъде, където пожелаете. Това е от мен. Надявам се да ви е харесало обяснението и видеото. За всякакви въпроси, моля, обадете се на посочения телефон под обявата. Всичко добро и весели празници!